Дами и господа, този поздрав е специално направен от Алекс Агата за Асен Кучето и Пупа Бутик, за най-добрите в Пазарджик. Оригинално от Алекс Агата. Авела, Кая, Гили, Таро, Асен Кучето и Пупа Бутик от Пазарджик. О, Асене, Скай, Сиона и Баро, Ромален ми фамилия ма, Астарен, Тумаре, Мосте и Симан Бари фамилия, Къпа Барав Тумен. Вали гърми на Асен и Пупа пак им върви. Ефтино купува, ефтино продава. Бикнела Северна и Южна България. Лес и си Баро, Алаф, о Асен Кучето, о най-баро, Анде Пазарджик. Ефтино лео, ефтино бикнел, всичко сам постигнал, сам се издигнал. Има бизнес, къща, пала и най-красивата жена Пупа Бутик. Вали гърми на Асен и Пупа пак и върви. Ефтино купува, ефтино продават. Бикнела Северна и Южна България. Асен Кучето. Ашунен, Соба Керуа, Нашти Перавен, Меромня е Пупа Бутика Месиям. Думо, думе сте баре легендария, Таро Баро, Пазарджик, Осенес е баре думо како е баре Вилеско. Вали гърми на Пупа Бутик, пак и върви.